В пакета всъщност с брюлето има по тая кафявата захар вътре. А то си е вътре сложено. Да. Вътре към пакета. И това е фламбирането, те ли? Това е. Аз имах предвид едни такива като пайжина, как ги правяха тия, даже са давали, как горена захар, ма как? Да, ма как го правяха, това не знам. Предаванията. Крем брюле. Десерти. Значи това е малина, манго, Цитрone. лимон, Naturell. натурално, Die weiße Schokolade. белия шоколад, Braune Schokolade. кафяв шоколад, Panna Cotta. панакотата, Rote Grütze. червените грицета, роти грици, Und dann haben wir noch а това е, Dessertkirschen. Dies, и was десертни wunderbar черешки, zum Panna Cotta zum Beispiel. което примерно за панакотата е много добре да се Haben wir den ползва. Pixel fertig? Трябва да си купим най-такава.